Здравейте хора, аз съм Чефо, вие сте с Активно без граници по Code Health TV. Днес реших да ви запозная с един спорт, идващ директно от Южна Корея, съчетаваш в себе си дисциплина, самоконтрол, уважение. Разбира се, че става дума за таекуондо. Влади, дай да кажем първо, кое е най-характерното за този спорт? Нашия спорт се отличава с красотата на изпълнението на самите удари, които главно са с крака. Както всички бойни изкуства, имаме форми, които се играят, самозащита, спаринг също. И вече главната разлика идва в самите техники и начина им на изпълнение. Съответно, струва ми се, че ти като човек с дълги крайници имаш сериозно предимство пред своите опоненти. Особено в нашия спорт, тъй като сме лимитирани и не можем да нанасяме удар с ръка в главата, тъй като сме фул контакт с всичка сила. Какво значи фул контакт, извинявай? Фул контакт нямаш... можеш да удреш с всичка сила. Аха, позволено ти е. Да, позволено ти е от кръста нагоре, с краката. Добре. А с ръцете имаш право само в трупа. Влади, как стана шампион и кога стана шампион? Аз още на първото ми състезание станах шампион. Стига, Световно? Не, световно. Значи ти ме питаш за шампион. Знам ли, може си тотален талант? Така. На първото ми състезание, което си спомням, на което участвах, станах шампион. Вече в последствие, ако имаш предвид за най-големия ми резултат в кариерата, това се случи 2017 година на световното първенство в Муджу, Корея, където завоювах първия бронзов медал за България при мъжете. И там интересното беше, че се получи точно с брутален нокаут. Сериозно? Който го обявиха, да, за най-зрелищния на световното първенство. Вау!